Сега към фотографа, команда ти най-отзаде, аз се пошукам. Марията умери. Окей. Сега, готови ли си? Ей, тук мисля, че е най-добре. Сега. Сега. Обяснявам за какво става дума. Ще трябва ли на английски да обяснявам? Добре. Сега, на 3 Бука да хвърля букета, вие бягате към букета, не от него, окей? You need to catch it on 3. Should throw the bucket. You need to jump or to catch it, okay? You understand? Okay. Сега, ръцете горе, всички. Ръцете горе. Ръцете... Чакай, нещо по писата ли имаш? Добре, няма проблем. Така, виж команда къде отиде най-накрая. Команда ти след малко и потолетват на въпросите. Добре. Добре. Ела тук в центъра. Ела, молете. Ти трябва да имаш най-голям шанс днес. Така, 1, 2, ръцете горе, hands up, ръцете горе, 1, 2, 3! Той тръгна. Голям мерек имаш ти. Добре. Ръцете горе, не се смей, ръцете горе. 1, 2, 3, булката хвърля! Опа, още не дошла. Добре, ти си го